Тази седмица ще ви срещнем с една интересна личност. Клуб на дейците на културата във Враца представи първата печатна стихосбирка на доктор Димитър Цолов. Тя носи заглавието "Памперс бомбички", цикълът на Бебс, а стиховете са посветени на неговия малък син Петър. Димитър Цолов нарича своята лирична книга още ръководство за млади татковци и чрез нея предава своя опит на човек, който на Христова възраст е открил очарованието и отговорността да бъде родител. Цикълът на Бебс съдържа 33 стихотворения, които с любов и тънко чувство за хумор разказват за трудната и изпълнена с очарование първа годинка на малкия Петър. Година, в която младият баща Димитър Цолов се лута между сладкото гукане на бебето и уханията на памперсите. Според софийското издателство Ралко Лобър, лиричната книжка "Памперс бомбички" е първата по рода си в България. Издавали сме много детски книжки с стихчета и приказки, но такава бащинска изповед още не сме. А и на българския книжен пазар за сега няма издание с подобно съдържание, сподели издателят Георги Ралчев. Артистичният доктор Димитър Цолов е добре известен на врачани. Той е фронтмен на врачанската група "Доктор с Гого Бенд", един шегаджийски музикален проект, който изпълнява измисления от тях стил трапезен пънк. В свободното си от творене на рими и музика време Димитър Цолов работи във врачанската болница в отделение образна диагностика. А каквото остане след всичко това, отделя за прекрасното си семейство съпругата Борислава и малкият си син Петър. Стиховете на Димитър Цолов вече са публикувани в книгата "Резерват Северозапад". Димитър има и страница в социалната мрежа Фейсбук. "Пияният бард" е името на страницата, която той списва. Там, разбира се, са поместени още много майтъпчийски стихове, които талантливият доктор пише с лекота. Неговият поетичен блог във Фейсбук вече има над 2000 почитатели, които ежедневно се зареждат с позитивна енергия от ведрото чувство за хумор на врачанския талант. Димитър Цолов сам изпълни стиховете и разказа историята на своята стихосбирка. До него, разбира се, беше и главният герой на книгата Петър, както и майката на малкия Петър, Борислава. Митко, здравей и честита първа стихосбирка. Здрасти, благодаря. Айде да започнем с твоята визитна картичка. Не казвам кратка визитна картичка, защото ти имаш какво да разкажеш и то доста за себе си. И ако мога да го така формулирам по най-краткия начин, най-добре е музициращият лекар и най-добре лекуващият сред музикантите. От време на време пописващ, извън музикалната сфера и литературни забежки, т.е. поезика, проза, и ето го резултата от поетичните ми интереси и занимания. Нека не го казваме опити, защото смятам, че имам опит в това нещо. Аз не мисля, че е опит в никакъв случай, защото следя това, което пишеш. А защо реши първата ти стихосбирка да е "Памперс бомбички" и цикълът на Бебс? Сега ти имаш толкова много неща написани, сега всички четем и "Пияният бард" и останалото. Честно казано, всеки от нас, пишещите брати, се е сблъсквал с най-тривиалната причина, когато се стигна до момента да си издаде някаква книжка, и тя е чисто дори финансовата, ако мога да я нарека, т.е. нямаме възможност да издаваме всичко това, което искаме. И в момента, в който ми се предостави първата такава възможност да издам първо печатно издание, нито за миг не съм се колебал кое точно трябва да бъде това нещо, и избрах точно цикъла за синчето. Тоест книгата е посветена на сина ти Петър, на съпругата ти. Видях, че има още едно-две имена тук в началото. Това са двете баби. Единият дядо, защото другия, Бог да го прости, е покойник, Войчото и Чичото. Това са всъщност най-близките хора, братята на мен и на съпругата ми, и бабите и дядовците. Какво си събрал тук в този наръчник? Наръчник, силно казвам, аз това ще го обясня и в самото представяне. Това е хумористично книжле, което съвсем не е детска литература. Значи не се заблуждавайте. Въпреки името, въпреки това, че е посветено на сина ми, това не е детска литература. Това са терзанията на един баща, който за българските стандарти, по-старите, то вече напоследък има една такава тенденция по-късно да се става родител, но според българските разбирания сравнително късно е станал татко. На 33 години ме споходи тази радост.
И това са тързанията на един човек, който до някакъв аспект вече е бил свикнал с почти ергенски начин на живот, чието приоритети вече се променят и света му се завърта на колко? На 180 градуса. И както ми казваха всички приятели, докато не ти се случи това нещо, нали, да ти се роди детенце, ти просто идея си нямаш за какво става на въпрос. И това са споделените викове на радост, на ужас, на болка дори понякога от ежедневния ми сблъсък с моя синковец в процеса на растежа му. Тя е започната някъде около седмица след като се роди, е започнат този цикъл и е с около 15-месечна продължителност. Има още стихотворение, но просто технически, когато вече беше набрана стихосбирката, нямаш как да ги добавим и тях. Дай Боже, след време може да се издаде втора такава или пък да се произведе тая допълнена. Означава ли това, че един малък Петър може да укроти един пиян Барт? Ами, как да го кажа? Да, абсолютно. Като гледам какъв съм бил преди и какъв съм сега, просто има промяна. И тя е за по-добро. Тати? Да, бе, тати. Колики. Колики, той го и каза даже. Като малък мопс сумтиш с носле. Ядно бърчиш своето челце. Стенеш бързо, движейки гърди, а в очетата пълзят сълзи. Питам, сина, има ли проблем? Пак ли свите пустия корем? Пак ли тия колики, аман? Но да отговориш няма, знам. Ако беше по-голям човек, щях да ти намеря бързо лек. Вместо чай от копъра смърдлив, 2-3 облака за норматив. Печестина бири за капак, щеше да заспиш като юнак. С тая рецептура твоя татко неведнъж е нанкал сладко. Значи, заместваме чая от копър с коктейл мастика и мента и абсолютно помага. Доказано е, облегчава коремните болки, казвам го като медицинско лице. Друго какво? Това е хубаво и може би с него всъщност още едно искам да прочета и ще приключа с представянето на стихосбирката и ще ви прочета някои от по-новите неща, които дай Боже да видят и те бял свят. Това се казва Бащата майка и е по ултрадействителен случай от времето, в което съпругата започна работа. Аз си взех 20 дена отпуска. Само каква отпуска беше, олеле. Оставен при маника днес, разбрах какво са зори стрес. 6 часа тичах с глас продран, 105 спри, не пипай там! Това да беше на уви, наканите пелени, познайте вие кой смени и бомбата обезвреди. По парката кой надроби, щом малчо почна да врещи и кой с лъжичка бебока гони, гърч голям. Но и това финал не бе. Кой мятащото се по-зле от хлъзгаво бе дете, успя и да преоблече, да го разходи из града, кой пак останал без крака, обяда в купичка подгря и капнал запя. Кой точно в този миг стои, до детското креватче се мъчи да успокои бебоката, дано заспи. Жена, по-бързо свършва и знам, час още пържа ли се сам, когато прибереш се в нас, ще викам кукуриго аз. Трудно ли ти беше самото издаване на стихосбирката? Не написването, а издаването? Честно казано, всичко се случи малко като на магия. Защото най-много помогнаха хората, които са написани тук. На първо място искам да спомена госпожа Емилия Ралчева, която е председател на клуба на деците на културата в град Враца. Тя по време на едно друго събитие, така вече си заговорихме по-подробно с нея, тя каза, човече, ти имаш много хубави неща и би било добре те да видят бял свят. Аз по случайност мога да те свържа с издател, който ще ти даде разумна оферта. Направи го това нещо и от тук насетне единственият проблем, ако мога да го нарека така, беше да събера необходимите средства за издаване, но пък с добри приятели, клиника Гергьовче, ще й направя една реклама, ветеринарна клиника Гергьовче, моите приятели, докторите Георгиеви, Златеви, дядото на сина ми, т.е. моя татко и една моя колежка, която е детски лекар, доктор Галина Гайдарска, бяха събрани необходимите средства и това нещо се издаде в тираж 300 бройки, което за мен е съвсем
задоволителна на този етап. В тези условия на деца вика безпаричие и криза. Аз си мисля, че тиража бързо ще се изчерпа, имайки предвид, че това е твоята книга. Пък знам, че имаш много почитатели, много фенове. Предполагам, че и тая вечер залата ще бъде пълна. Аз в предварителния разговор те попитах какви изненади предвиждаш за тази вечер. Има ли нещо, което е режисирано предварително или не? Абсолютно не, защото всичко ще бъде много така по личното ми желание да бъде просто неподправено и естествено. В край на кращата далеч сме от тези помпозности, натруфености, които ни заобикалят от всякъде. Тези реалити натруфени формати. Най-голямата изненада е, че ще се опитаме да докараме тук сина, нали, а да го задържим около половин до един час кротък. За мен ще бъде лично най-голямата изненада, камо ли за околните хора. Чувствам се много добре, много емоции ми създава Митко, както и малкия. Положителни. И отрицателни. Без тях не може. Искам да му пожелая само да не пресърква избора на творчеството му и ние с Петър ще бъдем до него и ще го обичаме. Аз мога да добавя, нали, по отношение на това как се чувства до мене. Значи, винаги ми казва, пак ли на този компютър, пак ли от вратата там. Това си е... В днешно време така се прави рекламата. Така списваме и страницата на групата, така правим рекламата и на този сайт. И това е наистина... Много време губя, вместо да им обръщам внимание на тях, да рекламирам нещата, които правим, което е негатив. Но пък ще се постарая да компенсирам загубите по някакъв друг начин. Примерно, като продадеме този тираж, една разходка на антилите би била добре. Имаш ли си любимо стихотворение тук от стихосбирката? Те всички са ти деца, то е ясно. Факт е, че някои от тях са, ако ти поне би ме разбрала, по-така изсмукани от пръсти, защото човек понякога пише така, защото трябва да напише нещо, а някои пък се раждат по възможно най-естествения и най-хубавия начин. Абсолютно си имам фаворит и това е имената. Това стихотворение. Просто много ми харесва, защото историята му е много интересна. Разхождахме с съпругата ми в тук градското паркче, известно на врачаните като Зелето, и потресеме как една майка се обърна към... Потресе е силно казано, но към сина си, който си играше в тревата. Кристофър, точно с това ударение, нали? Излизай от тази трева, че ще си нацапаш панталоните, и просто буквално за около час и нещо се беше родило това стихотворение, което горе-долу е така от по-дългите, нали, в стихосбирката. Дори, нали, като обем, ако подходим. Голяма муза ме удари тогава.